Та съперници бяха отборите на Левски и Дупница. Шампионите, които са в отлична форма, победиха с 7-0 и независимо, че предстои реванш, си осигуриха място на финала. Головете реализираха Боримиров 2, Деян Ангелов, Янков и хет-трик на Петър Александров. Гостите явно не вярваха, че могат да постигнат изненада и през 90-те минути се стремяха да рушат атаките на футболистите от Левски. На моменти те действаха грубо, което не се хареса на 12-хилядната публика.